Идеите винаги се зараждат покрай книжките, тъй като нали, ние все пак сме в библиотеката. По принцип тази игра я направихме за малко по-големи деца, тъй като, знаете, днешно време децата трудно им привличаме вниманието и решихме да е по малко по-различен начин, да не е само задаване на въпрос или само четене. И всъщност така колектива от сектор работа с деца се събрахме и помислихме какво може да направим. Тези книги поредицата невероятно, но факт ни вдъхновиха да създадем тази интересна игра, в която децата да се включат индивидуално, въпросите да не са най-лесните, напротив, да бъдат малко така на по-високо ниво, за да могат да научат много нови факти и това да им остане в съзнанието за дълго време. Винаги сме се стремяли в детския отдел. Във времето това се показа, че децата много обичат игри. Те обичат да бъдат включвани, не просто да дойдат да седнат и да им говорим за някакви факти. Винаги те са искали да участват. Затова тази игра смятам, че се получи много добре и се радваме, че на децата им хареса. Беше ли ти интересно днес и какво ново научи? Беше много интересно. Научих много неща, които не съм преди не съм ги знаел. Най-много ми хареса въпроса за изумруда. Добре. Запомни ли какъв цвят е? Да, зелен. На мен най-много ми хареса за гърмящата змия, която, когато я убиеш, тя има още отрова, остава по нея и може да те убие. Забавно ли ти беше? Да. Какво най-много ти хареса на тема? На мен най-много ми хареса, че разбрах колко сърце имам като плодът. Три. Какво най-много ти хареса? За изумруда. Аз научих, че скъпоценният камък е зелен. Обичаш ли да четеш? Да. Забавно ли ти беше днес? Да. Какво ново научи? Че книгите са хубави и са приятели на хората. Ти обичаш ли да четеш? Да. Научих много различни неща. Като например, че Китай е родината на хартията и всичко е благодарение на книгите. Много се радвам, че има библиотеки, иначе ще трябваше да плащам милиони. И те са нещо добро. И затова обичам библиотека Дора Габе.